Вижте ли, играчи! Отваряме гол 2. Имам 15 победи. 15 мача и 14 победи. Брат ми и един овчар имат 15 мача и 3 победи. Вече сигурно сте го чули 100 пъти, но аз обичам да си изтъкна. Да си изтъкна, че те зависят от мене, а не аз от тех. Затова аз отварям наградите. Днеска им викам, не влизайте в играта, защото имам награди гол 2. А ако не сте вие, може да бъдем и гол 1, нали се сещаш? Е така са много готи. Е така ще ги отварям. Меси тук пише. Ама се надявам да пакна Роналдо. Днеска има Роналдо. Брат ми, понеже много бърза, е взел untradeable наградите от Division Rivals, но не ги е отварал. А вие междувременно може да ударите по един лайк, по един коментар и едно абониране в Twitch. Няма да ви се разсърда и ще ми помогнете много по този начин. Хайде сега да видим първо Division Rivals наградите ще видим и после ще отворим червените карти. От червените карти може да се падне нещо много добро. Дайте да видим Division Rivals. Аз не ги знам анимациите, така че не се правя на големия специалист. Хамес Родригес 8, 2 за SBC. Следващия пакет. Едно време раздавахме пари, нулирахме тук карти, кво ли не правихме и нищо никога не се падаше. Игуаин 8-3. Като видиш Аржентина ти става готино, ама като видиш Игуаин не ти става много готино. Поне брат ми да ги отваря трейдъбъл да му изкарам некои лев, повече не му давам на тоя малкия да играе. Той без това вече е толкова слаб. Си вземем паролите и работите и всичко и да си играе там от неговия профил. Само ще изкараме поне нещо. Нето ще го е в дупето. Нищо не се падна. Ай сега червените карти, които са по-важни. Давай червените пикове, давай. 4 избора за червени пикове, тука ще вземе. Руй Патрисио ще вземе, който струва 50 086. Дай един Роналдо, бе. Пак Руй Патрисио и Ховар. Защо бе, човек, бе? Защо бе? Нищо не даде. Червените карти не даваха нищо особено. Руй Патрисио не е лош вратар, но ние си имаме. Затова ли играеме толкова много, за да нема нищо, за да нема награди? 3 пака имаме. Хамшик. То беше добър футболист на времето. Франция. CDM. Матуиди. Да даде един Канте да си продам моя. Няма да е никак лошо. Последно пакетче. Нищо не изкарахме. Гол 2 играхме. Разцепихме се от игра. И накрая паца. Е, затова не играйте. По-добре да не играете въобще. Да не се мъчите много. Цъгайте си там до гол 3. Това е. Това беше от мене, приятели. Лоши награди, но продължаваме напред с кариера и с други неща. Хайде, чао!